Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играем Hello Neighbor, най-накрая пичове излезе новата част и... О-оу... Изглежда интересно! О, чайте, ние предния път излязохме от тази врата, май! О, писмо! О-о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 -
На това писмо. О, така съм изглеждал аз. Вау, това не го знаех. Какво пише? Не разчитам нищо. Добре, няма и да разберем какво пише. Find the suitcase, find the key. Put the key in the suitcase. Find the house, open the door, bring things into the house. Окей. Е, чакайте, това не ми ли е къщата в момента? Добре, не мога да отворя вратата. Така. Празно е. Какво сега трябва да си набутам нещата вътре ли? Ама аз не мога да набутам нищо в... Празно, празно. Ооо, ключа. Така. Ключ къде да го поставяме? Вътре, окей. Бум. Find the house. О! Така свърши миналия път играта, ако помните. Ако се върнете в стария ми клип, ще разберете, че така свърши играта, само че имаше писмо. Да, точно по същия начин. Я да видим сега какво ще стане. И сега пак свърши. Добре. Всичко ковано. Вау. Това изглежда интересно. Бърбум бърбенг. Айде. Open the door, bring the things into the door. Окей. Я, то ми дава да... Абе, това не е ли като единичката? Къде ме кробар? Как да отворя вратата, като нямам кробар? Чайте. Защо за бога си носа тъпия ключ? Аха. Защо обаче не ми дава да го отворя? Как да взема кробара, като той е багажника? Кола, отвори се! Не ми дава да си отворя багажника! Не! Това е прецакана работа! Аха. Ето сега. Штрак, штрак. Добре. Сериозно, това не е ли първата част? Или нещо подобно? Къде е съседа ми? Това е къщата на съседа ми! Защо за бога няма къща? Штрак, штрак. Айде. О, някой ме дебне! Дали пък сега ме няма да ме дебнат? Това е къщата на... Аз се нанасям в къщата на съседа? Добре, и сега какво трябва да направя? Bring things into the house. Добре. Айде, де. Тук е заключено. Заключено. Добре, това достатъчно ли? Явно не.
Е, куфара не мога да го взема, така че тук ще го оставя. Да, не ми дава да го... Ау, гума. Тън, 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 тън. Вау! Hold shift to run, окей. Значи... Какво ли? О-оу! Защо го затвори там? Това дете ли беше? Какво стана с вратата? Не, изкриви се! Мале, вратата, вратата! Ей, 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 вей! А-оу! Плес! А! Спипи! Какво става? Защо това се върти постоянно? Защо вратата е бъгнала? Holy moly! Пак ме видя! И сега какво? Оооо! Това ми показва! Не трябва влизам, защото като влизам виждате какво става. Как ме намери? Освен това искам да ви питам, забелязахте ли, че играта е същата като в началото, само че е съвсем различна, с различно начало? Добре, сега май си започва като хората. Тук имаме... О, имаме червен ключ. Той червен ключ май е от моята. Или не от моята. Не моята, не мога се отваря. И затваря. Окей. Значи това е новият ми дом. Има ли нещо в хладилника? Не, нямаме. Окей, ще си докарам, ще открадна от съседа. И... Като за начало съм с един ключ и ще си взема тиган, ако мога да го дрънкам по главата, ма... Да започнем. Да му спрем тока. Добре, ако помните в първоначалните версии съседа не спираше да гони дори в къщата, радваме, че сега тази първа нова версия, която е бета. Вау! Тук имаме тежък паркурист. Така както казах, радваме, че съседа си работи нормално. Sneaky beaky like. Айде върви бе! Кш, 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 кш. О, виждам си сянката. О, аз съм аугли. Супер. Добре! Нагоре тия простоти като гледам пак ги има. Така че няма да бъде много лесно. Е, аре стига да е! Тот пък много почвал да... Плес! Това няма ли да се разкара? Тъфа? Окей, файнали. Не ще се караме, не ще се караме, не ще се караме. Не, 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 не! Какво? Хвараме докато съм на лампата? Това преди беше импосибъл! Хвараме докато съм на лампата. Има някои неща ли липсват, някои... Също това даже като път в първата версия. Аз в първата версия помня, че много, много я фейлвах. Сигурно направих 4 епизода, докато мина играта. Така че... Той мина натам. Сега...
Доближава ли се, отдалечава ли се, лай разбери. Аз ако мислите, че помня... Ето го това. Ако мислите, че помня трикчетата, жестоко се лъжете. Тук имаме... О! Какъв е то дъртачески фенер? Holy fuck! No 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 no. Аз като той ще ходи си гаси пожара. И ако не се лъжа, тук отзад имаше магнит, бе! О, мале, добре, че минах от тук. Само че къде беше? Тук ли беше? Чайте. Това беше на една от частите. А! Няма магнит. Дали пък не беше... Не, там трябваше да е. Окей, нямаме магнитче. Карам по спомени. Сега това е отворено. Давай, че аз съм офляз, защото съм твърде дебел. Защо сте толкова дебел, бе, герои? Това не мога дръпна по смъртно, нали? Къси ръчички. Фак. Така, време за план Б. Тежко проникване. Тежко, тежко! Опитах се да вляза в тъпия гардероб, обаче... Малко не ми се получи. Е, как ме видя твоята семка? Чайте! Винаги тая част ми е била много проблемна. Мразя е от самото начало на тази игра. Аз даже си мислех да се откажа тогава. Мале, падат още. Не, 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 няма как да знаеш, че съм тук. Разкари се. Ох, сърби, ох, сърби. Какво прави този съсед? Той май бъгна. Или не? Как да разбера? Издава звуци. Free... А, добре. Тък му бях тръгнал да излизам. Щях да фелна брутално. О, аз съм господ. Така. Това е за да отворя това. Абе, май си е същото, бе! Тая картина, да. Само, че кое трябваше да се бутне за да се отвори. Ей, тая картина ме беше. Сезама се отваря отново! Окей, аз съм господ. Така. Сега там имаме ключ. Тук имаме заключване. Вратата се отваря, обаче. Това е мърда. Добре.
Та няма смисъл да ходиш, защото нямам магнит. А къде имаше магнит обаче? Син ключ, аз имам син ключ. Чай, аз имам червен ключ, фак. Обувки, книги. Така. А, как знаеш, че съм тук? Ай! Изкара ми акъла! Ааа, мизерник! Мизерник! Ще шивам с кружа, ще шивам. Може и с венера. Ще бъде по-болезнено. Съседът стана още по-гаден. Не, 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 не! Молят се, молят се, молят се! Молят се, да спри да ме блокваш! Everything looks fine. Ця. Не! Не! Фенера мина през прозореца. Ау! Ти ще ме хване! Не, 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 влизам! Не си ме видял! Не си ме видял! Тая игра започва да ме ядосва. Защо не е in real life да му щупя главата? Направен е доста по-хардкор, според мен. Кога успя па да го оправиш този прозорец, а? Шефе, кога успя? Какво имаме тук? Телевизорче, часовник... Всякакви глупости, обаче нито ключ, нито нищо. Кробара. Какво за бога? Не, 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 не! Лета, нинджо! Лета, нинджо! Пъгнали се. Пъгнали се. Той е с телепорта. Той изчезна. Къде изчезна? Той е шибан джедай. Съседа ми е шибан джедай. Добре. Сега времето ме хване за патката, брат. Така. Добре, нямам чадър. Аз това не помня да имаше. Така. Трябва ми чадър обаче. Имам ли кашонче нещо? Басика лъча набих. Окей. Чадър трябваше да има там долу по принцип, ама аз леко... Така, малко да изчиста. Вземем фенера. Това е заключената вратичка. Тук надали ще успея, обаче. Да се кача. Няма смисъл да ходя. Кробара трябва да е тук. Аз минах играта! Ужас! What the fuck? А, това трябваше май с магнита.
А къде беше магнита? Аха, ето го. Добре, изкарах я. Изкарах го. Как скачих преди малко тука, бе? Тфа. Аз съм едва си господ обаче. Правя неща, които не мога да повторя. Окей, ами... Сега, няма излизане от тук, ако не се кача някакво тук. Така че, дайте да изляза. Предполагам, тук мога... А, не мога? Мога? То няма смисъл да ходя нагоре. Can I beat the game in the first episode? Nope. Къде ми е лейката? Лейчице, налей ми се. Е, приятел, защо тръгна там? Какво е тук? О, има чудър! Чакай. О, камери е сложил! О, ти си бил голям умник, бе, брат! Той е кралбар, защо е толкова врял? Защо една лейка не му стигна? Ай да шибам в кралбара. Ами, не знам, играта изглежда същата. Има някакви промени, мисля, че за седа да я направим по-труден. Не съм сигурен. И не помня къде беше магничето, така че ще трябва да се постаря, ако искам да го взема. Я да им само... Ей, това е блокирано. Трябва да пусна влакчето, за да го щупи, окей. Но за да пусна лакчето, трябва вляза от там. Оооо, паднах! Еми, живи, здрави. Та пичове, тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, много харесате, да оставите ви коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието. И боли, че гледахте. Бай-бай!